Здравейте, приятели! Времето се позатопли и реших да освободя зоната пред стелажа. Това наложи да повдигна тези елоите на стойки и вижте какво намерих в Lidl. Два броя в комплект, малка и голяма стойка. В началото се съмнявах, че ще издържат на товар, на пръв поглед всичко е наред, а и в крайна сметка времето ще покаже дали ще се възползвам от гаранцията. В това видео реших да споделя с вас процесът по сглобяването им. И така, приятели, това е, както казахме, комплекта, голяма малка стойка, съответно вътре би трябвало да има абсолютно всичко необходимо за сглобяването на този комплект. Нека да видим какво има в комплекта, какво има в кутията. Така, отваряме. Интересно. Вижте какви интересни орнаменти, как са изработени. Всички части са хванати заедно с опашки. Режем тези опашки. Тук за улеснение, както виждате, тази стойка е направо хваната заедно, което значи, че много лесно можем да я сглобим. Де факто се явяват само две части тук в случая. Ето така. Тук захващаме това. Тук захващаме този шип и този шип. Неочаквано лесно се получи. И по същия начин малката стойчица. Стойчица, така. Така. Ето, видяхте колко лесно се получи. Перфектно. В този случай вече можем да изтестваме поставянето на цветята. И нека да видим как на практика става това. Добре, сега след сглобяването да видим как стои тази стойка в, примерно, ъгъла на тази стая. Така, поставяме тук. Смятам, че има достатъчно място, даже малко така ще я центрирам, за да мога, например, да поставя това алое. Нека да видим как ще се случат нещата. Сега да вземем алоето и вече можем да го поставим. Така. Ето виждате как се случи и как се получи на практика. Има достатъчно светлина към него, доколкото виждам. Така че временно ще го оставим тук на това място. А вече за другото алое ще трябва да сглобиме и другия комплект. Голяма стойка. А съответно за малките двете алоета ще използваме малката стойка. Добре. И сега да сглобим и втората стойка, която е за голямото алое. Вече видяхте как става преди малко. Супер лесно сглобяване. Така. Така.
Малката оставам настрани за сега. И сглобяваме голямата. Готово. Втората голяма стойка е сглобена. Вече можем да я прехвърлим до другата голяма въгъла 6 за сега, докато разбера дали е удачно мястото за двете заедно там. Във въгъла ще разберем скоро. Така, взимам тази стойка, слагам я тук пред голямото високо алое. Мисията е изпълнена. Вече имаме 4 сглобени стойки, 2 големи, 2 малки. Комплектите са супер лесни за сглобяване и както виждате са и доста функционални, защото основната задача и основната цел е постигната. Вече има достатъчно място за минаване около стелажа. В моя случай големите алоета всъщност бяха едно цяло дърво и понеже това дърво беше доста нестабилно поради много високото стъбло, а короната всъщност беше това. Тя беше първоначално само във вода, след което, както виждате, в момента е в перлит и зеолит микс и вода има тук на дъното на голямата саксия, за да може тя да се вкорени. Короната мисля, че вече е успешно вкоренена, тъй като това стана преди около 2 месеца и половина. Благодаря ви, че изгледахте това видео още веднъж и до нови срещи!